Ванкоджи, представям ви Ego.fitness, приложението апдейт на фенове и последователи на канала ми. И предстои новия токен. Мисля, че сме на правилното място, ще избухваме. Здравейте и надявам се, че следите моя YouTube канал и стартирането на Ego Fitness беше успешно. Преминахме апдейта, подготвя се нова актуализация, не само за приложението и играта, и за самата монета. Първият етап е преминат успешно, пусна се новия токен и рембандираха приложението. Много играчи отново се наслаждават на играта с високи награди и се виждат огромно вълнение около приложението. Това обаче е само началото. Аз се надявам и изцяло вярвам в тази игра и този проект, че няма да скамне и да изгубиме всички свои инвестиции и финанси. Затова продължавам да се развивам и да инвестирам тук и да печелям. Актуализация на уебсайта ще има, нова бяла книга, актуализиране на инструкции и документация, подобряване на функционалността на приложението, добавяне на нови функции, добавяне на нова широкомащабна система за възнаграждение, обявена по-рано, пускане на нови колекции маратонки, състезания по време на игра, раздаване и промоции, нови турнири и събития и още много. Аз съм много сериозно развълнуван относно развитието на Ego Fitness и планирам да пускам редовни видеа за тези от вас, които са част от екипа ми, не само за новите, за да подобрявам усещането ви в играта. Освен това, скоро ще стартира и активен външен маркетинг за привличане на нови играчи и достигане на по-високо ниво. Това в информация от официално. Да не забравям да ви обадя и информирам за новите лимити за тегляне, неограничени възможности за развитие ще има естествено. Преди това ограниченията за тегляне бяха фиксирани, което създаваше ограничения за развитие в играта. Нямаше смисъл потребителите да вземат повече от определено количество маратонки, защото така или иначе беше невъзможно да се изтеглят повече токени. При токена Ego концепцията за лимита е драстично преработена. Сега може да теглите 10% на ден от общата награда. Повече информация ще може да разберете отдолу в видеото. А аз сега ви оставям, защото ще отида да се разходя, да се насладя на новите си обувки и да попечеля малко Ego. Успех желая на всички!